случка от Леда Милева. Такъв чаровник е дъждът. Красив, намокрен и окалян. С ръце изцапани с ръжда се спря и борчето погали. И борчето с настръхнал гръб внезапно стана беззащитно. На устните му срежеш дръб, усмивка спря и не отлитна. И борчето на остри слух. Кое си дъх? Изправи клони. Усмивката с пъстър пух, като шишарка се отрони. Такъв голям и хубав дъжд. Дори веднъж да те погали. Да те допре дори веднъж. Ти няма ли да се похвалиш? Слушахте стихотворението от Леда Милева, случка. До нови срещи, мили приятели!